Добър вечер! Вие гледате Акцент. Аз съм Валерия Касиян. Патриотичният фронт постави ултиматум на ГЕРБ. Хората на Валери Симеонов и Красимир Каракачанов ще оттеглят подкрепата си към правителството, ако не бъдат изпълнени 7 техни условия. ГЕРБ от своя страна обещаха отговор до седмица. Вижте част от репликите между тях в зала. Считаме, че изброените по-горе условия са напълно изпълними в срок до 1 юли 2015 година. И не са свързани с извънредни, непредвидени бюджетни разходи и могат да бъдат реализирани в името на спешното решаване на сериозните проблеми, пред които сме изправени, възстановяването на доверието в управлението на страната и успешното завършване на мандата на управление в полза и в името на България. Казах, че ако постигнем политически консенсус и с останали парламентарно представени групи, тогава вече можем действително да се консолидираме около една-две промяни, които могат да бъдат направени, но да не стигнат до политическото популистско говорене, което може да предизвика евентуалните промени в изборния кодекс. Сега мой гост в студиото е Искрен Веселинов, заместник-председател на парламентарната група на фронта. Добър вечер! Добър вечер! Господин Веселинов, спонтанно ли беше това решение, което взехте днес? Не, естествено, че не е спонтанно. То, освен това, не беше взето днес, а вчера. Днеска просто беше оповестено. Това е следствие на доста натрупано напрежение, да кажем. Тъй като вие помните, вероятно, когато беше съставено правителството, немалка част от нашите приоритети намериха място в неговата програма. За наше съжаление обаче тогава не бяха поставени срокове за изпълнение на тези задачи. Още тогава преговорите бяха доста тежки, между другото. Да, аз участвах в тях, но в края на краищата, поради точно тая агония на преговорите, се оказа, че няма достатъчно време за разписване на срокове. Имахме едни обещания, че всеки от министрите ще се направи план за действие. Всеки от приоритетите ще бъде така с някаква дата за изпълнение. За съжаление, това нещо не се получи в времето. Сега ултиматумът е до 1 юли. А до тогава ще влизате ли в пленарна зала? Вижте, ние сме се кандидатирали за народни представители. Нормално да влизаме в пленарна зала и да се вършим работа на народни представители. Появиха се спекулации днес, че няма да влизате в пленарна зала до тогава. Затова ви питам. Не, няма такова нещо. В днешното ни отсъствие от залата беше свързано с един процедурен гаф на председателя на събранието, който няма смисъл да коментираме. Добре, кажете ми тогава, кое е в конкретния случай преля чашата? Безсилието на държавата, по думите на Валери Симеонов, в Гърмен или нещо? Безспорно. Безспорно това е. На практика е така едно от основните ни тези беше борбата с битовата престъпност. На база на тази цел ние имахме разговори с министър на правосъдието, имахме разговори с вече бивше, за съжаление, министър на вътрешните работи, с главния прокурор. Говорихме за работни групи, за стратегия за справяне с битовата престъпност. На практика от 2 месеца няма никакво движение по темата. А вие всъщност смятате, че ситуацията в Гърмен е въпрос на битова престъпност, така ли? Смятам, че ситуацията в Гърмен е доста комплициран проблем, който е с дълбоки корени и неговата ескалация обаче на тази ситуация е функция на отсъствието на държавата, отсъствие на нормални мерки превентивни за справяне с такива ситуации от страна на органите на реда. И така смятаме. И не спазване на програмата, управленската програма на правителството, където примерно ясно е разписано за увеличеното полицейско присъствие, за видеонаблюдението на критичните райони, за опазване на имуществото в малките населени места, където има големи така проблемни общности. Нали, всичко това го пише, както се казва, просто трябва да се изпълнява. Сред 7-те условия, които поставяте от днес на ГЕРБ, са и промените в изборния кодекс. Валери Симеонов още вчера каза, вие сте прав, че вчера сте взели решението, защото той тогава прочетох, оттегляме подкрепата от ГЕРБ, ако няма промени в изборния кодекс. Вижте, значи, може би ако трябва да си говорим за случая Гърмен, който е в основата наистина на това решение наше, тъй като той е само върха на айсберга. Ние имаме така едно отсъствие на държавата от огромна част от територията. Имаме анклави, феоди вече в нашата държава, където българските закони не важат. Това е основното, което за нас е проблем. Причината да не важат е това, че българската политическа класа, пазарейки се общо ето с циганските босове, създаваше нови и нови възможности на така злоупотребяващите с правата си малцинствени групи да съществуват, да разширяват влиянието си, да се чувстват безнаказани.
точно функция на това е и случая Гърмен. За да се предотврати от тук насетне феодализацията на държавата ни, да се предотврати спекулата с етническия вод, естествено, един от основните инструменти е понижаването на значението на етническия накопения вод в изборите. Тъй като изборите са ценност на политиците, те пазаруват с общото благо, с държавния ред, ако щете, вота на избирателите от тези етноси. Ние искаме това да се прекрати. Задължителното гласуване е форма. Голяма част от партиите обаче се възползват от това. Аз мога да кажа, че почти всички партии, които в така последните 25 години са участвали по някаква форма в управлението, са се възползвали. Но това нас не ни интересува. Ние не сме се възползвали. Тръгваме с този с тази задача и смятаме, че ще направим нещо добро за държавата си, ако това нещо се случи. Защото тогава ние ще ударим основата на проблема, а не да се плъзгаме по повърхността, само да така да респектираме, да речем ромите от гетата с повече полицаи или с нещо друго. Споменах изборния кодекс, който е едно от условията ви, защото вие всъщност искате задължително гласуване. Искаме задължително гласуване. И това според вас ще промени картината. Искаме удвояване на наказанията за купуване на гласове. Искаме въвеждане на СРС-та, широко ползване на СРС-та при разследването на купуването на гласове. Всичко това е описано в проекта за избирателен кодекс, който ние сме внесли. И за нас той е базисен. Голяма част от тези неща трябва да минат, независимо от така намерението, което също смятаме да внесем за референдум, по принцип да стане задължително гласуването. Но не е голяма вероятността, обаче задължително гласуване да се въведе още тази есен с местните избори. Какъв е компромисът, на който сте готови? Господин Симеонов обяви компромиса, на който сме готови, макар че за нас задължителното гласуване се остава изключително важно и фундаментално. Но в крайен случай, ако ние не срещнем подкрепата на партиите в парламента, въпреки че всички те, с изключение на ДПС, мисля, са се обявявали вече за задължителното гласуване. Нали, и БСП са имали подобни тези, и ГЕРБ, нали, общо ето всяка една от тия партии, които са представени в момента, са имали, ако не подкрепят това предложение, мисля, е форма на някакво лицемерие. Но ако не се подкрепи това предложение, най-малкото, на което бихме се съгласили, е задължителната регистрация, да се изчистят списъците от мъртвите души и да се предотврати възможността хората с автобуси от една съседна страна, примерно да избират кмета на Кърджали. ГЕРБ ви обещаха отговор до една седмица. Ако не ви дадат или ако не ви дадат задоволителен отговор, какво следва след това или след 1 юли? Нищо драматично. Спираме да се считаме ангажирани с всички коалиционни формати, в които сме участвали. Няма да има мнозинство, няма да имат управляващите мнозинство без вас. Ами ще трябва да ни убеждават за всяко едно гласуване, че нещата, които предлагат, са правилни и са по-важни от нещата, които ние предлагаме. Предполагам, сте разбрали вече днес, че точно в тази посока от Атака ви обвиниха, че вие всъщност изнудвате ГЕРБ с този ултиматум заради поста на Ваньо Танов, който... Ваньо Танов? Да, който да заеме евентуално ваш представител. Това е в сферата на вицовете, моля ви се. Аз сега го чувам, но просто това не е сериозно. Ами аз на такава информация се натъкнах днес съвсем официално, затова ви казах, че най-вероятно сте разбрали за подобни атаки. Не съм разбрал, но това просто не е сериозно. Никога не сме имали аспирации не само към поста на господин Танов, а по принцип към постове. Както знаете, още преговорите за правителството отказахме да имаме министри, замминистри и така нататък. Единствено, оставихме отворена вратата, ако има експерти, от които се нуждава управлението, да ги подадем, нали, от нашите среди, което не е особено масов случай, държа отбележа. Между другото, с вашите колеги от АБВ поддържате ли комуникация, защото те, например, пък отказаха да подпишат конституционните промени? И ако те също оттеглят подкрепата си от правителството, тогава не поддържаме, не поддържаме някаква координация с АБВ. Това, което мога да кажа, че конституционните промени ние ги подписахме и ще ги гласуваме и съответно продължаваме да ги поддържаме независимо от развоя в момента на събитията, тъй като сме убедени, че съдебна реформа трябва да има. Това е една от първите стъпки за съдебна реформа и в този дух ние няма да правим нещо на пук или да бламираме нещо полезно за страната ни, за обществото ни. Просто ние смятаме, че нещата, които сме извели като приоритети, са наистина важни за нашите съграждани, защото извън чисто циганската тема, тук са и цените на тока, ако щете, тук е и
така, редица проблеми, свързани с български общности зад граница, които от месеци просто стоят в ведомството, в делоството на парламента. Споменахте цената на тока. Ние след малко в следващия разговор ще говорим за това. Настоявате тя да не се увеличава, а в случая вие сте и председател на комисията за наблюдение на КЕВР и затова искам да ви попитам, реалистично ли е? Ами реалистично е. Ние смятаме, че в енергетиката има твърде много дупки за запушване. Както знаете, има и специална комисия, която е създадена от парламента, за да така разследва нещата, които са се случвали във времето. Неке не е поискал увеличаване на цената си. Единствените, които в момента искат, са ЕРП-тата, което за нас е крайно необосновано с оглед на множеството така нарушения, които самите ЕРП-та имат. Факта, че продължават да продават некачествен ток на потребителите, спирания, ниско напрежение и така нататък. Това дори само по себе си основание да се намали цената, а не да се качва. И за финал, допускате ли предсрочни избори на есен, ако не се разберете? Аз допускам всичко, но ще направим това, което е полезно за страната ни. В никакъв случай не сме деца, които обичат да се играят и да се правят на важни пред публиката. За нас случая Гърмен е символ, знак. Ние не можем да си позволим в нашата страна всяка година да има по един Гърмен или по една Катуница, или как беше там клана Зърнкови, където във Видин мисля, че беше ситуацията, или Бяла черква и така нататък. Държавата трябва да се върне, навсякъде, да има респект от нея и малцинствата да заживеят по правилата на мнозинството. Не трябва да има специален ред за никой, нито за политици, нито за цигани, нито за някой друг. Пък било той в време на предизборна ситуация. Най-вече тогава, мисля. Добре, много ви благодаря за този разговор.